Много е бърз този заек. Виж Лекси къде е. Много бързо скаша. Кажи нещо да е. Разкажи. Ами, Къде си? в детска градина. В кой град си? На кой град си? В Приморска. Да, друг път. А къде живееш? В София. А сега къде живееше? Вчера и днес? Не знам. На хотел ли беше? Да. Какво? Не. С вашата мила подкрепа, махнете, ако обичате, това не е снимка. Виж Александра как последен сезон е нападал. Еди като седнеш ще опираш в земята. За как издъхва последно зайка? Каза заека и свърши. Щом стъпваш на картуната. Отиди при Дуда. Кой ли ще махне? И най-красивата на света. Аз ли? Така ли? Така ли? Пуберна метла, виждали ли сте? Това направи. Не ви си ме това дърво от срещата. Как да я? Ето най-красивата на света. Поправи ли се? Днес е без метла. Скрила е зад храста. Да я под ръка. Добре. Кое дърво? Там горе. Виконю. Още едно дърво. Освен това, което снима. Ето, вече сме в паника. Какво се случва? Какъв е проблема? За радост няма проблем. Kako ti така? Значи са тия катерушки са много опасни. Били тествала тази спирала колко е опасна? Качи се пусне един път. Как ще слезе сега детето там? Как са го измислили? Седнало, Седнало. легнало. Тя се държиш за това и въртиш надолу. Не, няма нужда да се качиш на върха. Ако не са големи. Не е ли ужасно сега? Кажи. Много е тарикатско. Супер е. Лекс, не е ли тарикатско? Свърши го от всякъде. Ай, Дуди, втори номер. Леко. Здраво. Не кашляй. Вижте. Панталона не ти ли е наобратно? Не. Това са... Дуди, браво! Браво! Упражнения за космонавти. Някой да ми каже чао.